И здравейте хора, това е епизод номер 7 в оцеляване в Майнкрафт. Сега ще ви покажа. В миналия епизод трябва да сте видяли, направихме ето това. Този не го знаем какъв е. Ето това направихме. Какво е това, бе? Шит! Той отрови. Не, той отрови. Пак трябва да го убием. Не, баси, сега го виждам за първ път това вода. Най-вероятно и вие сте го виждали за пет път. Трябва ни лък. Нямаме стрели. Имаме две. Трябва и двете да си много точни. Бати, то как? Нагъл тип. Смейте да го убием. И аз казах, тук си казах, убий го и знаеш, няма стрели. Затвори вратите! Басита пак. Бати психопата да го заведе в болница! Да умре да някъде. Да умре в болница! Психопат мъсен. Има такова. Бушенка. Убий го. Майки ти. Ето в този епизод ще ви научим как се справят с психопати, които са избягали сигурно от болницата. Правим се. Това ни меч. Ето това ни е нашата изненада, как да се справяте с психопати. Но добре, ние си намислиме първо да открием още диаманти и такова. Опасен тип е този. О, пак. Ниш. Добре, явно ни остава на малка кръв винаги. Няма ли да умре? Да умреш от спин, бе! Ще тъпли си. За какво? Върския глупости. Да, чаква толкова. Така. Иска още. Нека ти бе. То умира ли изобщо, бе? Мама ти стара! За кой ги бъдеш някога? Няма да умра, къде да знам? Баси, това е някакво... Що ми дойде? Стига! Това не се убива, бе! Ти разбираш ли? Кажете ни как да го убиеме! Да, за Бога! Трай. Мислихме си да направим изненада, ама чак така изненада.
Останал съм. Weakness. What's that? Сапаме ми... Щупи ти меч. Малко напред това. Той може да е пратеник, магиосник. Добре, как бива колко пъти трябва да удариш? 40 за една минута поставя, бе. Майка си. Това нещо... Няма ли? Остана жив поне. Май гот. Трябва да внимаваме с такива... Остана, бе. Баси. То направо ме... Баси. Видя ли? Уникално беше. Добре. Реагирахме малко по-така, защото не знаехме какво да очакваме просто. Казвам, че той е пратеник. Пратеник. Какво да се прави? Тук. Пратеник! Так. Те неща, другите не ни трябват, ама изобщо. Всъщност, да, не трябва. О, това ще е много яко. Сега да започнем това, което искахме да започнем. Къде са ми... Първо да хапнем. Колко ли минути загубихме с това пак? Ама ни вдигна 3 левела. Да, бе. Не бяхме втори. Да, бе. Да. И така, отиваме да правим това, което искаме да направим. Хайде, тук искаш. А не, трябва да ви покажем спауна. Значи... На паяците. Спауна на паяците ни го намерихме. Само тук аз това. Най-долу има споко. Най-долу имаше виждаш. Но тук не се вижда, смисъл тия, които ни гледат не го виждат. Които ни хранят. Ако имаме такива? Нямаме. Имаме 4 гледания. Да. Това е финто. Ето. Така. Сега искаме да ви покажем. За какво става дума, къде... Значи, чакай, трябваше да си направим къде. Не, няма нужда. Виж, тук е някакво... Не бе, магиосен кръг. Колко аз миналия път се такова. Ето тук първия чест на мет. Това някакво... Вижте. Взехме всичко. Тук обаче пак ще го взем. Кой се да взем? Тук нямаме право. Намерим това. Има прилипчета. Нямаме храна, да бе. Имаме. Еми, 5. Абсолютно нищо не трябва да съм. Ето го! Това е спауна на паяците, открихме го. Тук може да се разминем? Явно не. Тук не трябва да бъдем през нощта ли? Не, веднага съм сложил торчове, за да не се заживява. Вземи си. Там мисля, че вече се отклоняваме малко. Да, добре, ще се върнем. Добре, ще се ни върнем, чакай. Може да си направим количка. Такова.
вземи малко въглища. Абе, няма да си го хвалим. Та, намерихме спауна на паяци, както видяхте. Намерихме го при няколко дена, решихме да ви го покажем просто, защото за първи път виждам на паяци. В смисъл, сега съм намирал на... What the fucking... Айрон. От това как ми сплаши. Още не го видях. Добре, сребро. Не виждаш. Не е умрял. Съм. Баси, страшното е! Ужасно. Не искам повече да играем Майнкрафт. И затова играем. Ти въглища трябва да ги вземем, защото нямаме иначе въглища. Нямаме само Майнкрафт. Да, така става и с къбълстон. Трябва ми къбълстон нямам. 2 лева директно. Добре, значи, щом има скелетън, иначе има спаун на скелетън. Капиш? Капиш? Добре. И удивителен знак отзад. Капишвам. Ето така. А това е слайм? Не? Това е... What? Това съм гледал в други клипчета на други геймери. Какво е това? Това е слаймбол. Какво Ще е? нарича ми. Това се прави... Баси, не мисля, че ще го прием. Добре, кажи за какво е, даже аз не... О, shit. Shit, motherfucker. No shit, motherfucker. No shit, motherfucker. Там е спално. Така. Това направихме. Да, ти си много. Даун съм! Имаме стела в газа. Бе, какво направим сега? What the fuck, някакви хистия паяци, бе. Слайм, някакви други паяци в устата тука. Какво е слайм? Едно е такова като дъвка, което е. Не знам дали ти взима демидж, обаче не знам как ти го обясна. Взима се... Какво ти прави? Нищо не... О, злато. Добре. Нищо не ти прави, просто като го вземеш и можеш да си правиш някакви неща с него. Ще ти покажа после в YouTube клипчета. О, злато, това не си. Айрон. Абе, на кои ниво сме? 20. Намираме злато на 200 от това само вече. Това е много яко. Злато! Да, бе, да. Както виждате просто... Както виждате, Добре, тук вече се връщаме след това. Както виждате, няма как да се върнем, защото запушихме входа, защото там има слайм, зомби, скелетън и паяк, така че скоро няма да се върнем. Слаб. Щом има вода, щом се стича, значи там има изход. Като по филмите. Само по филмите, че не им видя. Така... Добре, тук сме готови. Това се махаме. Как си да го запечатаме? Имаме много къвъсон, виж в инвентарите. Как ми трябва къвъсон, много няма. Да, това е... Да отивам ли на план? Мен е интересно. Въпросът е, че се отклоняваме от темата.
Не, просто откриваме нещо. Това... ние искахме да им покажем спална, ама като намерихме тия неща... По-добре не бе. Фемерат! По-добре да бе. Отново! Добре, ние сме много добри. Продължаваме всичко. Най-гадното е сега, ако изгубим всичко. Ако умеем. Нали го има записано, хората ще го видят. Нищо. А всъщност кой ги пал тия тунели? Абсолютно нямам идея. Не съм. Запечатване. Тук бяхме вече. Защо с Айрон? Не знам, по-бързо да става, че не. Пис. Става де. Така. Нямаме. Имейл. Баки. Направим това. Да. Нека интересно. Така. Просто как ще излезнем? What the fuck? Тук където го закрихме без. Хай. Какво става? Това може да е спало на зомбитата. Как си? Ние сме добре също. Ами, да. Тук сме да търсим емералди. Не обръщай гръб, бе. Така, да си запъти бро. Добре. Бастрането нещо. Айде. А той ще не е такова, ще не е такова? Абсолютно. Опа, Антонио. Знаеш какво? Аз нямам абсолютно никаква идея как ще излезем от тук живи. Войдем се в кръг. Добре, запечатваме и това. Ето това сме го запечатали. Запечатваме и... Абе там не сме провели. Там при зомбитото, дето... Там е лавата, Кристияне. Лава, don't лава. Да, тук е зомбито. Добре, значи това... Значи видим какво са, значи това сме го запали, не ни трябва. Капише? Капише. Къбослон. Бът ние сме като някакви... Индиана Джонс. Какво? Точно. Сега ако излезем на бял свят, не знам какво ще бъде. Елексир? Не. Пазна бутилка. Воу. Това беше епик момента. Добре, тук сме. Това тук дето видяхме, че там има айрон също. Не бе, няма нужда. Колкото се по-нагоре, ако отиваме на... На кой ниво сме? 28, бяхме на 20. Там беше. Ето го слаймбол и пайк. Нали, значи, сега трябва да видим надясно, за да се измъкне.
Чакай се. Това го закопаваме. Така. Закопаваме. Добре. Тук вече нямаме работа и тук ми е интересно. Тук е. Това е супер готино место. Си гледаме. Тук вече има два паяка. Ма те някакви странни зелени. I don't know, man. Тя се качи на 64-то ниво, за да отидем. Се да си им чрез най-близко. Как го намерихме? Redstone. Redstone, bitches. Окей, няма повече, че... Окей, аз съм взела да пия, че съм... Но и снежда пине, че аз се четвърк. Хора, не знам, но това е някакво епик, наистина. В смисъл, сега дори не съм виждал българско клипче за такова нещо. Крис, бързо! Намерих още едно. Ще видим какво нема. Опа. Добре, това не ми трябва. Кое е това? За... Взели се. Да, за пот. Да. Но тук не ми се... Емералд! Да, бе. Ево, пана го. Само те питам как не ти взел живот. Не съм? Виж колкото си литература би не ти взел нито на къп. Имам броня. Да, бе. Добре, махаме се вече, според мене. Пака си я паскове, не знам, обаче ми носи късмет. Тук е някакво безкрайно. Хора, дано сте доволни от това, което видяхте до сега, защото аз съм някакво прекалено зарадвана. Това нещо ще стане, защото ние сме си такива принципи християни. Не сме там. Сме там. Имаше... Паяк. Можем ще се махаме. Нагоре ли сме? Да, тук сме, западаме тук и за тук бягаме. Добре, не слизаме, а се качваме. Така пише.
Ние си изгубихме тотално. Ги нашите хора, бе. Как си ги няма? Ти ще станам. Залови това. Кое? Това? Иди от паяци. Спокой, тя не ти паси една левка. Така. Ето го, намерих тук. Убих слаймбола и паят. Ето го нашия. Да, бе! Бога, Да. Пробвай. Делахме се. Слаймбола. Здрасти. Не знам сме. Като го градиш в Пакли умира. пакли, не, само се върти и не се спомня, защото свет. Но там сме. Трябва да е тъмно. Не умреме тук. Да. Дай. Oh, I fucking god. Okay. Да. Ние сме, че не сме. Значи и на тук не сме, нали? О, майко, че го прави. Добре да е, съм супер... Вълнуван. Да. Случва сега. Той ги хвърля после. Чай да си взем пак. Какво ще кажеш, този епизод може би ще най-епик. Да, нашите приятели да им хареса. Те са ми приятели. Те са ми най-добрите. Нали натам? Да. Натам сме. На уево сме. Добре, в чат сме. Насам. На къде? Нагоре. Да. Ние спивахме се натам. Ето! Спивахме се. Да, това е крайно. Да. Ето го! Айде, момче! Това е! Значи това клипче ще стане мега известно, защото ние... Защото никой не ни знае. Като мога Да виж какво намираме, бе! Ела тук веднага! Това беше хипер. Странно, че намерихме такива неща, разбира, че аз просто не съм си представил, че става нещо такова. Излязахме на бял свят, ела да виж как е. Какво е чувството, брат? Ето го. Имаме още малко изненади за вас. Не, нищо повече не направя.
Що да кажеш? Какво искаш да направим само за кеф? Не, ти казваш какъв ще епизод. Не бе, не кажи. Просто много се отстранихме от темата и много беше супер яко. Бати, аз съм супер... Много ми е странно. Баси ме. 4 мерала. Значи ме извадят. Веско! Това го се липи вратата. Да. Аз какво се... 22. Какво се прави с него? Знаеш ли в интернет най-важните неща? Слаймбол. Още речетон, мале, баси акото. Добре хора, това беше за сега. Дано ви е харесало, не забравяйте да сабскрайбнете, лайкнете и шернете видеото. Пак казвам, дано ви било забавно. И защо сте забавлявали? Да, продължаваме да играем и да правим супер неща. Много сме доволни от това, като сега стана това клипче. И ви се моля да го направим от най-харесваните. Така че... И ни следете. Това е и чао!